Здравейте хора, днес отново ще отваряме Kinder Joy яйца. Днес отново. Да видим днес късмета ще е на наша страна ли. Да видим повторка ли е? Не е повторка и ми се падна Bad Girl. Тази фигурка е уникална, вижте колко е готина Bad Girl ми се падна. За сега няма повторки. Сега да видим тук какво ще се падне. Малко трудно се отварят, за жалост. Kinder Joy, ако гледате, намерете по-лесен начин да се отварят. Не е повторка май, защото е пак... Това е Жокера! Не. Това е зеления човек там с пръстена, дето. Отново две уникални фигурки. Абонирайте се за още такива яки видеа, лайквайте и продължавайте да гледате така напреде. Дано да стигнем 100 абоната скоро време. И така.